Здравейте! Намираме се в шоурума на Motoflow в Младост в София, за да ви представим новото поколение Ford Kuga. Това е най-електрифицирания модел на Ford, правен досега. Автомобилът се предлага с три различни видове хибридно задвижване. Предлага се като плъгин хибрид с сумарна мощност от 225 конски сили, с бензинов двигател 2,5 литра. Предлага се като чист хибрид, отново с бензинов двигател, 190 конски сили. Предлага се и с мал хибридна система, с мек хибрид, 48 волтова система, която се съчетава с дизел двигател с мощност 150 конски сили. Специално внимание при плъгин хибридната версия заслужава възможността човека, който се намира зад волана, да избере режим за движение единствено и само на ток, който му позволява да се движи в ставащите все по-много наброй и все по-големи зони в големите градове, където е забранено движението на автомобили, които изхвърлят някакъв тип вредни вещества. Второто поколение на Ford Kuga има съвсем различен дизайн, много по-динамичен, много по-спортен. Автомобилът е по-дълъг с приблизително 9 см от първото поколение, по-широк е с 4 см от предходната генерация. Разстоянието между осите е увеличено с 2 см, за да има повече обем и комфорт вътре в салона на автомобила. Освен това, задния ред седалки е с възможност да се преместя на 150 мм напред, което осигурява багажен обем от 645 литра. Най-големият багажен обем в класа. Когато говорим за новата Kuga, няма как да не отбележим изключителното внимание към сигурността и системите за подпомагане на управлението, с които този автомобил разполага. За първи път Kuga следи не само случващото се пред автомобила, но и случващото се зад автомобила. Така наречената система Ford Copilot 360 градуса. Чрез сензори автомобилът е в състояние да следи много внимателно между скорост от 65 до 250 км в час цялата картина на събитията зад автомобила. И не само да предупреди водача за евентуално навлизане в съседна лента или наличие на автомобил в мъртвата зона, но и да реагира чрез волана срещу евентуално възникване на инцидент. Проследяването на автомобилите и разположението на обектите зад Ford Kuga се случва на разстояние от 28 метра, като данните в сензорите постъпват на всеки 20 милисекунди при това движение от 65 до 250 км в час, за което стана дума. Като оценката за 5-звездната безопасност на автомобила е такава, че той има по-добра защита при движението си по шосетата в сравнение, примерно, с моделите на Tesla. Новото поколение Kuga е на пазара в 5 различни нива на обзавеждане, в 3 линии, които са Titanium, ST-Line и най-луксозното ниво Vignale. Трябва да се отбележи факта, че автомобилът серийно разполага с 8-инчов централен панел, на който се получава цялата информация и се управлява, разбира се, голяма част от начина на работа на автомобила вътре в салона, с двузонов климатик, с 17-цолови LED и джанти, които идват като стандартно оборудване. В същото време зад волана е разположен 12,3-инчов клъстър, на който естествено следим цялата нужна при движението информация, като графиката, разбира се, също може да се променя. Автомобилът разполага с LED амбиантно вътрешно осветление, което създава нужната атмосфера в салона. Гамата разполага с премиум аудио система на Банки Олфсен. Представяйки новия модел, разбира се, стигаме и до цените, които в момента започват от 49 740 лева.
Автомобилът разполага с изключителен набор от нови технологии, stop and go, разпознаване на пътните знаци, придържане в средата на лентата, подпомагане на водачите да се справят в трафика по магистралите. Има система, която предупреждава за евентуален сблъсък тогава, когато завивате наляво, а срещу вас идва автомобил, който се движи направо. Общо взето, цялата защита на автомобила е на 5-звездно ниво в Euro NCAP. Автомобила има активен паркинг асистент, който позволява напълно автоматично паркиране. В същото време разполага и с активно насочващи се фарове тогава, когато следва кривата на завоя автомобила. Благодаря ви за вниманието. Ще бъдем отново заедно с други актуални модели на пазара. Не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал. We'll be right back.